да умра, той на 100 години, дали ти да оживеям някакво задоволство от семейство. Я прочета табличка. Що табличка, бе? Она на вратана. Гледаш, напишано от тие со големи букви. Сама се затвора. Добро ден и сега шо? Што ми се затвора сама? Шо е купе со луга? Но нека го стине. Пред да я затворам, нека да я отворам. Како шо видим, че раз да би била западени. Да я ускам со луга, да ми пишува со отвора сама. Абе, Регина, утре ќе ти наместам на дигитална врата со фотосенс. Море гледате, от тебе няма нищо треба. Само една мало задоволство. Само една. Кажи, може ми го кажа. Значи аз дам квалифициран систем на механизми с отворение на вратата. Ески да ти направим на това задоволство, да не я лупаш вратата со нога като мазга. Значи се затвора сама. Едно затваряне, фантастично. Браво! Задоволен? Не! Едно какво фантастично затвора. Ама не трябва да му кажеш бе да се поспевиш. Море, бре, Агостино, абе среќен човек, море песни има зашто да текали. Ти овде правиш море механизми за браки. Зошто е малко удобствие не е номер? Бе, за ти си я. Мореш ли ти майка за ти си я, дай се овде сромаштирава. Господа е кажано, кога сиромашните можат да живеят по луѓе, трябва да живеят достойно. И айде се, Гостино, сърди ти достойно. Ами, Господи, ами. Що ти яди, бе? Не скъп яди. Остави запчино. Абре, по навика, бе, Агостино. То ми е по навика. По ова време, во секоја романа куќа, тавчето се клава наогад, се готви ручек. Секој ден? Предвидите секој ден. Хора ми ние прашно. Точно напладне? Точно напладне. Значи не е сигурно да ме яди. Да не сега, се чаки да не си Тонино. От Тонино зависи. Нема да яди. Нема да яди. Абе, Регина, Тонино мора да има некаква грешка от семка. Хубаво ти му кажам аз. Тонино, сигна татко. Мора изпечели лични си до прехрани семейството. Той подаден ти зебна, го нема под силде и ми се враќа со тутија медолибнове. Абре, значи вчера на градилиштата. Сите места биле запатени, зато не доземе. После този пошол социјално. Таму измислили приказ на море и му даде медолибно. Таму му даде по-добре. Да, бе, той да не си ги си измисли друга приказка и ке му даде презервативи за борба на присига. Дай ли сега, Гостино, научете презервативи. Айде. Речи да тебе кажи ја истина речо. Той го е татко на Тонино. Абе не плачи се, мила моја. Треба да бидам като синта што е Тонино, или родовите што се ми ги начукала пред 20 години, море как може малко кретен да се направила без ничија помощ? По небовите вели не тече мојата. Да, то е точно. Значи твојата кръв во велите на Джулијан. Кај, шо предпоследен наден? Малце има што напред сега треба на улица да се породи? Рано е, имам уште не. Рано е. Абе ке се породи на сред улица, кај туклака на што се надева. Абе, Речина, ти по-добро знаеш о мене. Джулијана води преговори со заводникот. Преговори? Да. И ти си правиш механизми за врат. А што да правам? Абе да видиш како што напреш, да го напреш грбот колку мео, да ја натераш да ти кажи како седи, като е мрсни, да ти отиш да ти плати алиментација, што? Абе, Речина, ти си штеш во некој прикази, тој там твој некакви прикази. Абе, премина да си сменија, мила моја, веќе светот те седели на таа деца, тук на пълнолетни и глупи. Ако знаете, Джулијана си е пълнолетна и води преговори со завод. Аз го чекам резултатот на тия преговори. Ти шо си? Председател на држава.
Взимате билетишки. Колко пише във вестник, Взимате ги билетишка. Цел месец пишува дека взимате ги билетишка. Како така? Вестникът е стар месец деня. Ние вестник, читай си цел месец. Не мора да проверам денес предуваме, аз ще му да нещо, а му ме излажай. Йот пусти тот не важи. Не, дато съм аз тук да проверя. Взимате тишки. Ще я ми. Пробе. Хубаво нареден. Ти би го седе понесъл. Тато, ние удобно се договорихме. Навечер си е понеса преко ден месец. Аз случита. Това се говорихме ладно. Сега добри. Стига и преко нещо. Добро, байде, допитвайте на работа. Още нещо, Не можем да си променим трагедиите. Малко се послужи в персона. Трагедиите няма никакъв продълго. Трагедиите са мои. Само бе! Много браво! Много направо! Много напред, да не спиеш! Лук, писни си. Още нещо. Ще сборуваме? Да. Хайде за тригерите вече. Тако! Силата благодарение на твоите тренери. Како? Тригерите да стоят табако. Само се затвора. Вади ги не! Тако да го демонтира механизма и ще те постигни местото да стича за тенгало. Тригерите бисето, доктор. Това не е станешни тренери, нема време. Кога на моменти подойде инспирация, то няма време да чекане. Мене ми дойде Šta? Бисето, доктор. Ова ти да сборам како умекни, да умекни. Ти умекни. Знам, детектирам само с трудна бигати. Ти бързаме се на връзка, чек. Кой пияте? Го чакаме Тонино. Значи няма да яде. Ходам да си легне. Писмото утре не пристига, да знаеш. Како може бе така? 6 месеци чекаме утре да пристигне писмото. 6 месеци! Живо, ти си толкова глупа. Но нека се доби от влада, свободни ни будат преговори с ММФ, за да си мъчени 20 милиони. Ти сакаш от тези утре си я ти види доктор. Немо така, административният съвет на банката чита извещай по техническата комисия. Извещай. Реши ги става море. Ти му нямаш нищо да стане. Нямаш прототип. Аз съм пронаугач, дай ми си до глава. Така ти ми си се прави прототип. Дай ми ти виде пари, аз да купам кларинет, писка, пръчало, педали. И аз вече ще ти направя прототип. Ваша идея, Раджина, аз ще направя революция на музичния свет. Професионалната асна и белодробният артизъм вече не бъде да пречи. Белодробни? Сигурно. Благодаря, Боля. Сама се затвора. Коя напред? Що мислиш, кой? Кой да е? Кой го направи варене ден? Дей! Утре събрание на Тони и Динков. Първа работа ще ти направя. Ода въобще. Дай да работа! Но ли ти до спеда, пресиме? Защото да живота ви никак не должен получи. Беше на градилища. И? Примия! Хвала. Ама не ми даде работа. Как го направя, като име да ти даде работа? Без. Амания на договор и тя с първата коничка. И пред мен комисия за един съм очери пак рейбан. Сигурно не почава това? Не бе, жандарите после да бе. И? Ей се, казва да ти бил във връзка с ония по-рано. И сега ония от сега, да му вратя на ония по-рано, му даш да дека няма дозвола и не сбърка си ми. Нека нямам никакъв совест. Доктор, просто. Ти си плод на разбудната логачна връзка на майка. Как е можно, море,
ovaj grad, kada će u svekoj grade dođu mu prvi na pamet, ova životnovo da vara работа къде oni от порада. Оре, не може да пуши ови от сега. Абе, ови от сега не знаят. Не се, Камчево и Мочарева ми дават интелектуален избор. Аз съм само за община. Много ли община? А в община няма градилища. Па си ми го чулата? Яй, да падна на някой скелет. Па си ми го капчето. И да ме удари някой цигла и пак. No! Беше социално! Бего тръгай. Много ти знам. Ти дале не е много прав. Ай, Неково прав. Сега правим по паричка. Не бе како неково прав, шо? Да ми даде тука некој беленчине, ке всичка вегета има напред. отлично симптом. Супер. Свари да ми е пеленило и посадили са отправя. Те ми да подписали. Ей, ми се платят преводите от младостта. Не, предака си го, не. Ами си за да не пати броите, то ще се преява. О, не ме помощ! Се ли знате? Не, sada na drugna. Sada da nas kršite statu, da? Nego mesto prema popravku. Kako to bom da te da popravi? Vidite što nema statu. Ajde. А си. Ide, prosto mi. Ako nešto se skrši, mi se rasipe. Ne dosi na popravku. Kažeš mi na kodrite 1935 godina. Сова, стадоца съм, бе. Защо стакате да топите? Saka nešto što je kao. Povedете, лезете, вратата се затворява. A sada se otvara. Сега не се отваря сама. Пак ще пресад да даме си дигитална врата с куто сензора, да ти кажа, и господин Куковаратите. Mački. Мачки, но те живее към ядете вече. Bilo mi je, ja sam dobitata otavila. Много ли ми е отдавила? Оле, не застави, не добре мачки. Mački, ovdje ima si cijela kolonija. А, мачките ги. Изпадни ме нало. Pa more! Абе си така, оставете първо да се разставим малко. Първо женските мачки пати да жести вътре и загнуват там и загнуват вода и се ладат. Поти нашите паки ти е по-много. Štejta, štejta. Слушно, No sam riba. Riba? Riba? 3 kila. тиква. Znate porano, ja всеки ден нося пеке на брод на кутриота sa vila. Мачките на единствените существа što mi prave na društvo. Всеки ден имаше се повеќе мачки. Ja всеки ден нося се повеќе риба. Еве сега не знам што да правам со овие 3 кила. Ти се вратат? Мачките. Ние ли се на море? А преду ден ноги се вратят. Аз да ги е живото. Мачките одат се вратят на море. А кутриота на вила никога не е. Кутриот. Господи, вие можете да бъдете къде да А шо? Od smenje. Kako? Amo bile, Milico, koja će ti dođe da se smeješ, pomisli na me. Odmah te prestani. Не сме да се смеем. Кутрио, to. Imaš zaplaveno kuću, među srce tlaka i verujte droge. Nitu znate, nitu znate. Doktorice mi rekla da ne smije da se pridi. Može da žive i 100 godini, no bez nikakvih odignovanja, dviženja, dišenja i kašljanje, ona. To je. A ne ona mi razvijati. Gledali! Utra da ja, što me preplati kod gipsira. Kogo? A otavila dugo, kod gipsira pod glava da zapositite. Gospodjo, gisoci da praćeni prodavcite, sada go zaštite od crnog probe. Nikakve vesti, nikakve gosti.
gospodju, koji je otišao i veštanu, ovaj će se vratiti. Da, gospodju, a vam možete i vi da vodite kaj ne vidite. Ja! Da, ima mjesto i za vas, da čekat gore. Ама ja stvarno vam zarački. Račite, neće da ti se rada. Žene gospode, kako sam sretna! Manu mi nadala da gi napitam da gi vidim. Nikako! Račite se mnogo uplašeni. A vi ne vidjeli толкова време, те се уплашат и по-след много море. Мора сте били батино и утре. Да, да, сега имам да завърша него работа. Господу, не видите. Само ви молам, полустварен. Добре, Не, господе! Що е, една риба? Рибата са ми оставена на грубата на вила. Манко, що чекате? Видите да ще средите. Абре, оставите го да те. И ще останем близо от Косово да преговорите. Шупа! Па те прини! Ами да, И? сбурвахте. Да, Или после 7 месеци видно беше да кажа. Той на момент и завърши. да. Когато ядеме с Абе, че, си да говорите. Ами да, по принцип. При какво е това принцип? Ами, досака да провери някой работи. Значи сега господин си поставя и услов. Абе, той няма нищо против да се ожени со. Ама, дете му трябвало да се учи. Да било машко, да личело на него и да не цилим. Това е да я домучка ниски и какадола. Ами, това не е. Ну, що е? Що да прави? Абе, ти що трябваше да правиш? Направи! Разбирам, да се сакате, любов. Па сте погрешни, да сте погрешни. Мудро ли твой люби? Мудро, ами няма, то са по-господарски. Ама за това, братът, са ме Ферари, 280 кабриолет. И седи ти бе, бе. Чекай ти се до месец по чекална. Ами, знаеш ли? Чекайки, на бабец си научи на кри. Господи, Безпонотуруване и си пи. Ай, виж, това ще говорите. Читална? Обесана предуета вече страх. чекай застани малко сега. Он е господинът, баронът. Кой? Ами, да не сте си родител. И само ще децата. Да, и рече дека ќе се ожени со мене вака пошо сумшо. Нищо чекаш, айде. Ами да постане да имаме малко песо. Шо 50 години? Той дечко, момче, я да. Моли, на 50 години може би най-свет. Ай, да среди живот. Дайте му си ми кицело. Ами да. Ке си надиш и заклецане, представи! Слушай, ти си се ожени с Соня. Да. Е, сега той ме го финансира въздушното паримет. О, Дой, Мудо, ще има малко тропани, те мажат тук, бе. ма това ги поставите става. Абе, не има да постава. Ако лага тропата се в учените, става да се денти, бе. Ами оставете да напитва, има става. О, господи, нямате ли рибата? Не, това да се дети. Ами, господи, сега ще си. Може да бъде. Не, нека не имам бъде. Вам само да ме поведе къде сте. Ясно професия съм продавал. Това нищо. Ей, там ли сте чрез конфигуриране на кларинет да достигнате пече? Не!
vedi che ti dà un punto. Vieni, ma te non c'è la lasta. Iskreno kažano, ako ne srećete strada od tvrda stolica. Ovo je samo primjer. Ti ima neko ti ja lasta. Ako mi kažem se nikad imam. Ali ovo je ti dam primjer. A ne može primjer da bi ja prima se zape. Ne može. Dobro. Evo, znači vidi ima neko ti ja lasta. I ovo na žirba se svi ti plaći. Ako ne srećete me ne vidite, ti ne plaći kako tako. Ama ovo je samo primjer. Znači imate asma klarinete. Klarinetnica pa ima da cvite klarinet. Što pravite? Ništa mu se ne primjer. Hej, gospode, znate. Абе, примерно, gotovo zadlačice, prašenje ti postavljamo. Znači, imate prokjela lasta. Ne karite za ima da svirate klarinet. Što pravite? Što dobro. Ti si se viš, kontinuirano klarinet na gostino ti viš. Ama ako ne srećete, ne možete se Kako ništa ne sumrete. Gospodin, da te prašam ušte nešto. Vi utrekeno si te cilje na provod. Sveiki obavezano sam zekojte. Ne zaboravajte ni mačkite. Nema mene koliko sam srećna se najbolji dobri uvijek vas. Šapnete vas i smenete. Vidi njenu ripčinja, da pinečki džigenčine, daš pa mene uvijek. Noši, televiziju, gitara. Da mu pao dali me na pokoju. Što mi odžali me na porodišta. A ti ima pravo se ne moramo da obavljamo. A, banka da ti. Pa i ovdje ja. Ne, ne. Da. Prijatno. Što se ide na malo, ne vidno. Kažemo hvala. Utre nami se došta da ne ništate, da najniš pet mački. Ame kaj je gine na mačkama. Ali kaj sad šta je? Napad, podušno zašto da životni. Barem peti pa to maturali, barem peti. Pokraj mački me sad se kaj ne samo ribi fjadine. Da se nadevate kakve dove su mene na mevce. More, fakta ne se otvara, povete šac. Šašan si pred ti se otvara. Ale život je za uspeh od života. Ti da uspeš, ne. Fu! Prvo, pogledaj da na tato tamo primirem klarinet. Vtoro, ja rekao sam mač zavrlo. Moja ta šansa zaboravila. I treto, dujica. Много голема шанса, сигурно нека цял живот домашки да не рада. Нека имаме идея, що слушате пред малко. Нели вдовицата рече ходи в банка да следи нещо около наследство. Reći. Да. И ние ќе ограбиме банката. To nije sinko. Aj, ti molim da se upostite. Ами замислете, по 200 милиони издръжка. Dobra, pređi tamo. Izvini me, izvini me, ama ne tebe. To! Абе, Реджина, си ти пръв път я отваря уста и не каже във глупост, ти дотираш да мълчиш. Ne kažu vam glupost, da ograbite varnare. Абе, не е глупост. Глупост ти беше да речеш, например, да доде фантазно ми зачека. Това е глупост. Защо бе? Абе, ти кажа, Реджина, животът е война. А война не е морална структура. Ти да не пример, ти във война, то те пътеси. Ти не си убила 10 души с име и презиме, ти си убила 10 приятели. Така ти са парите в банкава. Ти е на име, пари. Нило, няма ми интереси. Кажи, сина тато. Какво ми си това в банкава? Много едноставно. Ще ти майка. Да. Влезе. Прво, treba се влезе в банка. Точно. Toro, Второ, Toro. да се разпособи алармиот систем. Трето, Trето. да се отвори стекло. И четвърто, да си излезе незабележен. И той се. Това е. А още нещо ме включи, нали? Да не се мисли, какво има друго. Айде, за това имам решение. Айде те чуя. Гледай се. Ударът мора да си извърши Опеток не може. Само точно. А затова ще после петък гладя викенд. Да. И, трябва да има бура. Горе на небото. Голубни крепотевици. Ау, Павшо, е петок. Ако най-средно. Абе, къде ти си на трибите? Например, и бура четвърта попмане, Абе, най-може мора да е петък. Абе, я не съм добра да е петок, пет има буда. Не се. Края за оградата. Аз
no, che quelle mani i cose che se ci venire gizi da l'arma e dopo pusto e sposi ne va a morte l'arma E dopo lui? e lei si stimula me da sé verde, dinamite, tossiche, chiselline già spiso dinamite non c'è esplosiata ora da me che potere giocare Si perché marci. Non c'è che te la portare, Znači, treba da bude peko. Da ima buda, stanu da studija, nije čekam su pleškivo da se teče. Pristajate glutenca i da mi to to. E sad, ište na mala rabota, mora bude. To će ne sve go bankara. tu che pogodi na najtanju jedinstveno za to ne uređeni Joj, kreteno nosi moje podpresve. Tu kada ne pohodi na majni tajno. Ja si ti kažem, be, ajde što misliš? Moguće se desimo na banka? a znam Da. jer spaći mi vraća da su dinamite Stvari je nenormalno. Ne, ali se daš niko vraća Резиме со следните. Ти е добър ден, резиме. a ti imaš te kartiška. Ovi, podajte ga ne trgne na vama. Идея беше за... Mama mi posvapa. Ore, tuđe ideje, Како кажи, како? Kako? Како? Rekukalizacija će nas. Ау, па, ти загубаме ни шолите за ова. Ređina, čovjek se trudi malo u životu da ti gostujete i tako u pesmu. I ste plaveni šolji. bravo Vesiko, ja se očekujem s Sada ovog mi da je brat, Evo. čekaj da te kažem nešto. Ali to u vreme sve ja sam ti sam. Tako stojalo, tako. Čitano sve. Dobro, meni je normalno. Ali zvodno seriozno, sam zaboravim, dobro. Imam pravo da znam. Ne imaš pravo da daš i da ti kažem, ne znaš? Dobre, ajde, ne je važno. Što stojim ne mora uđe. A vajte mi tako ne vama, ajde se ludaj sam. Čo? Čekaj, Pamela! Čo? Čekaj, Petru, čekaj, Buda! Ne, se ne vidiš, se ludaj sam. Beri pantaloni i ti Ali stiči se da se te. Ajde. Ostaje kod ovo i trguje. Ajde. Ali to bude. A ti što misliš je parlament gdje te ne ostavlja? Ali oči. Što si pogrešio tako? Nemoj da se igrao. Oti. Oti. Da glata moj odel, tvoj odel. Ali kako? More da tu neki tu kažu da je. Kaj da kata? Mama ne znam, ti je pantalomi. Da šire mi gaze ti ni. Kunimao, drži pantalomi kod tebe. Pomogu ti mora. More, kunimao, to, pusti. Ne. Pogledaj, daš ti što normalno će napraviti.
majka. Pročitamo vestiko. Aha. Значи, айде, повторям. Ако има пречка, Осигурувачи да се бори. точно. Ако няма пречка, Бобот нема петел! шо? Шо реч? Шо? Боб Милан бе нема петел. Ако Боб Милан има петел. Аме нема сигурно. Ама ако има, Ако има... Потиро ти има, ти нема, слушай се. Да! И ти викна полиция, после... И ти ме носиш полицията овде, а? Може да ти Абе, не! Те кажат Бобо да ти петел и точка, ясно? Ай, за мен. Чекай, да сте ме кажа, що Кара, чекай малко се петайте. Четко дам задача да учиш повече на електричен. Ели, чекай. За минути чакай. Що слушва? Айде за минута. За минута. Чекай бе застанува. Застанува. Да ни усогласиме са ти бе. 9 часов, 10 минути, 30 секунди. Да. 2 часа, 20 минути, 15 секунди. Бе, Господе, бе, речи, няма ли ни точно има ти после. За минута, бе. Айде за минута. Заминува. Ние по 15. Ще бе аз 15. Като главен организатор. Ще вие сметка да си я направи. Ами знаете, секой ще чува кожичка. Абе, вие, ето, бе. Бе, много бързо стигнал, бе. Не, пато така, че се нас. Айде, реши да бойдаме си. А бойдаме си ще. Не. Ало, добро вечер. Много спилията Греко. Извинете. Да не прашам. Това е 15-17. Не мога да ми един точно. Извинете, спокойно, че искам. Аз се бавам спилията Греко. Ето са един човека, бе. Още сте отворени. Затворени са. Какво ще варате там? Правим подпис. Сакаш да кажете това. Добро да биланс да. Аз съм учител, не могите трябва да се кажа. Ало, що ви интересира? Како не ви е срам? Да ме работите прековременно, па после лапа и пари. Иначе ще не бъде има от това. Срам да ви Да, чувай, да правиш. Не ли да достейси? Шо? А ще да правя, това не ръкача. Ете ви готово, то ми къде ще тайде. Ами що останеш канализация на лиманото на министер? Ова си думе Тонино. Или чувам си. Ти да се ява. Кой ма нам? Ало, фамилията Греко. Се моля, не те ми го Корлеоне. Не, обема сте лоби. Ами така. Ало, кой е това? О, здрави, Дон Корлеоне. Си извинам, кого барате? Дон Корлеоне Греко. Абе, слушай, приятелче, ти кажа повде директорът на банката. Ама доста не правим попис. Морете си майка ти биланси. Сега ги готе към това. Готов, ти готе към се. Абе, глупито! Кажи тато. Ти готе си. Аз не кажи шайно. Ти да ме кажеш, а мора ти трябва да кажеш зимата. Твоя баба се осигурувачи.
Можеш да веднъж бе не кажа. Айде, ние сме спремни, те чакам. Айде. Gina, Каша. земята батерията и ела да се Не покажа. сме съм ти. Синтото се чака да те дава, да се покажа. И аз ще спрем. Се хвати. Аз ги кажам жиците си неща. От снима струя. Мама, ще те чака да вземе. И работата да върши. Ясно? Kako bе, не? И порно банки си отдавал. Не бе път очиката. Ajde, može, može. Čekajte, oni to tako še te si osobi Зато взема ти разум. Može, ček. Što tu probaš? Е, ако промърчи, 15 години затвор за мене пецаваш. Nema da spana. Зато, и мината е отвират. Подготвен. Како пушка. Едно. Две. Мамай!
Ладно те включи. Добре ви зоба. Ти слезиш долу, въртиш тесно и по едно 150, може и 200 метри. Даже ти как не станеш, ти ще окрете. Там пък ти преди да се мечата. И що да ви зубате да ви... Абе, не мора ти съм много дай. Дойдо! Отлично си гледате, много да възпадявате. Айде, Господи. Така, Господи, малко по-лево. Така. Що мислиш, так тук да е друг котейник? Не. Сус! Жулияна ти води запис. Ти вземе точно на плана, едно 300 милиона или ми пара. Защо не? Секундите си дали, ще му трябва да това. Добро, биланс правяйте. Јас прв. Овде ти прва? Прва, море. Послушни. Значи прво, да ја се пишу едно клуба. Значи прво. Да ја се диве куќата. Да ја скозваш, ти да кажеш тако на печење. Само да море да не чоти ја лучи. Айде, не може, пиши. Ајде, това. Пиши сега. Мотра се, мотра. Пиши га. Bene, basta che non ti vedi di pratica. Абе, много да ти се тетриведе. Ne znam, sam pušta prvo kazu. Ай, може, дай. Ајде, Марко. Шо? Абе, цървен перани. А до театър ти ми са ме карали. Абе, добро, айде на юго, нека види. Юго, да. Може и ајде. Айде, може, пиши там, може. Шо? Не, аз съм учител, комплекти му. Петниче и чаша пиле. Кој комплект ќе бе си имаме? Абе, реков комплекти да бе. Премо што си имаме, не ти го троши пари, не? Пиши там, може. Добро, ајде, кажи, за тебе шо? За мене 100 000. 100 000. Зашто? Ти знаеш колко не е кларинет, това пуца са Čekaj, ovdje se nas je, nema ni milion. Не има ли милион? Nema. Море, ти зобуши нам 300 милиони, па ќе видиме. Море, зашто ти се море толку пари? Море, ќе се мајта. Зашто ти се најда? Не, зашо? Ти дай нещо да си роба, си нещо банка. Не, значи не. Шо? Банка, никако. Што бе, ти ги украда. Ето, ай може спортска да играме лото, да правим. Не може. Я не си то. Добро И така чикаме на големи системи Да. и че добиваме много пари. Не, тебе на. Мора да те отдам. Ајде се падим да треба стелове. Ajde, dobro. Ало? Кој изгуби помощ? Не, ти го погрешния броја. Много си издигнал. Аз съм изборно. Се ще производя. Даже, моля вас, стелове. Можеш ти наш бројом да го проводиш? Можете да го повторите точно горе, като те премалко. Шо? Млади късно. Вуд? Можеме. Ти си вуд? Ама имате слика да имам напад на астма, ама клима. Шо имате? Астма. Свирите ли кларинет? Знам. Да ми е нещо норма, не? Но, как ми пари, не сега станувај. Нека важно да се свири кларинет. Ne, to ne zapravljati. Ајде, спирај вас. Айде, ти ще чакате вас. Аз ти кажам, да се прави.
To nisi tu. Odi ti ne. Jaz sem samouverjen. Glupi. Grubo zakaj. Da možete portirati, da nisko čicite, da vam zime strujata. Portirati si vedno in zaključja. Glas? Bolj prespijen. A gdje si duže tega više pajsca, ne? Crna karta, crna. Bela šatno to zula. Nikakva, ništa. A to nema? Evo, štuka. Za plate. A ja što? Kako ne je stran. Ovo ste ljudi, ušte su je vedni. Što je ova? Kratci rekli. Policija! Policija! Gospodine, izvinete, da nima neka otvorena apteka? Ima. Tamo koga je sada Bi благодарен. Izvinete, da ne znajete колко će mi jedan aspirin, не aspirin, biberon i mlekovo prah treba. Jedan biberon. Da, i mlekovo prah. Pa šo znam, petijati. Petикатка, да не имате. Що да имам? Пари. Има мене се. Уште да стига, вярвай. Да, много. Отлично. Ти ми го. Ще ви пратам курсовете. Мора да се работи полиция, ова не е добро. Полиция! Полиция! Си снимал! Може ме сникот? Да. Ме отлично, да го слуга. Полиция! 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 Ma dobro večer! Добро вечер. Вие сте човекот? Не, аз съм директор. А,
Абе, Ваня канта нещо. Nema. Добро, бе, не е важно, бе. Банка наоколо сигурно 4 хиляди. Da vi je zdravo i živo. Амин, Господи, амин. Tuko da ve pražam, kaj se porodil kerkali? Чакай ми, Да. там. Бе, там. Nisam omoval da ušte je banka. Абе, да, Слободска банка, бе, нещо клиент сте. Ne, ja sam direktor. О, много не е било директор. А гостино ти пичи. Почуjem ponavljač. Bilo mi je tuku gospodina Gostino nešto da nači. Znači kako je donesao te kerkali ovdje da se porodi. Абе, как донесох и аз, случайно попаднах през нас. Znači slučajno je spomenuo. Banka, pa, aj si rekao te da donesao Абе, nači ovdje. бе, не, ние влегохме преку. Znači preko дупката ставили да се породи ovdje. Сега, намерата да ни беше да се породи овде. Ама знаете, директор, како е? Домашно те съм напазан да излегува сякаш. Da, da, i mi je dobro se presmetati da времето трябва да излезе baš от 100% банка. Абе, како да ти кажам, ние ще тръгнахме да си отме. А тама се появи една црна мачка. Абе, Crna mačka. црна катран беше. А за Васус, сите суеверени бе протекаш на помет. Айде, ovdje ima biberon, mleko, prati няколко сандвичи за прехраненици. Абе, господине, Речина! Ево де, та съм ето тук. 270 лири за кусура. Това е директорът на банка. Dobro večer, mnogo mi je bilo. Ова е моята жена Реджина. Regina. А от сега падате от баба Реджина. Baba Regina. Да. Kupi nešto? Какво нещо? Ma che va a fare netto dove? Господине, да не знаете колко ключи ми е нарешил? Šolna, вече сега ги сложите да усума по някъде. Да внимате нещо да се има. Ти вратам кусур. Ти вратам кусур. Не, чекай. Купи ми аспирина. Аспирина. E ma hai povedete, ako sa tady máte za to sníme? Не, господине, ми е добре, да не дойде на Ti si znaš. Не, може да се станеш. Ко дома чувствувай се. Абе, оставете сега ядението в гостивето, друго сакав нещо да направиш. Е, точно керка ми се породи овде, у мене във банка. Да. Можеш ли правите с цялото семейство от банка? Моля, директоре, айде да се прави най-добри поки. Защо навече се влага в една банка? Да се огреб. Точно. А значи сега признава. Банда! А на полицията? На полицията, док. Како не? Йок. Сега ми изиграва на нещо. Сега да отвори нещо керка. Моля, всеки от си беше отворен напред. Без експлозив, без оксижен. И има срека, що долицата от търмина не те тужи, затова ще обаче от службите натрия запор. Ама аз ке бе кажа за незаконство, влегование в банка. Незаконство е доведение. Нема ти доказ. Аз си скоро с тим точно. Шапката си беше отворена. Значи вие се съвместите условно на стъжетата. Така за канализацията на града. Да, само да му покажа. Да го стигнах и вече помня. 20 години след работа, бе. Моля, човек, лекохте го банка, ама сакахте да ограби град, ще ги кажа. Абе, банка бе абстракция, човек. Не има име, не има лице. Доктор беше на банка, не е исто като на некоджик, като човека на като джип да му... Швата. Чекай, сега я да кажа. Приятел. Господ не рекол не кради от друге, кради в банка. То рекол не кради, кради, толкова няма тук да... Ама, приятели, кога 10 Божи заповеди биле създадени, немало банки. Мислеш, че луѓето си те си робаш. Сите си те знае, не? Како текали живот ближниот свој? И що сега сакате ми кажете, дека банките са създадени за крадење? По принцип, зашто луѓе има некаде од банки? Абе, всеки си беше приятел. Ами те вземе ли така на мачка, бе? Сега да видим благодарно случайно. Па во животот многу работа зависи од случајност. Еве, например, ако не беше црната мачка, билата, директорна банка, немаше да се запознаете со мене, ако стигнам ќе пече, рочи ја го наодеш. Що? Вие сте проналдя. Што мислиш, че без комплимиране твърдек на го стигнам ќе пече? Не. Е, видиш ли да слушај. Вие имате го тя нас. Не. Абе, кога е голямо пиме вече? Опни. Вие имате... Господине,
Evo ovdje ima aspirin za bilje. Hvala. Če može da mi vratite parите, što pred malko vi dado? Gledaj se, vije mi dado tebe 20.000. I vi gi vraćam tije, čekaj da ih evo, vi gi vraćam, така? A sad za aspirin od 2.000, Nemam si. ajde čista me. Da ti pokažem ja s time. Znači ti si me blokirao nas, ne? I ovdje da živimo da sviriš kvalitet. Jaz ne sviram klinici, sviram gitara. Ora direttore, avvelengo che devo morre, vuoi? Andiamo le pretaie, si facciamo palco, ci va puta con l'acqua. Bože gospode, molto palto. Ci lo vuole pure Nije 200 milioni, nije stane, nije palto. Znaš što mi direttore? Bene, occupare lo bere, panca, също да не ни видите куп. И да. Каш. Ела? Јас курум, точно да не времо. Направите добро дело. Ще му дете бе си, ще си се роди без статут. Господине, сите деца си имат тато. За да се роди едно дете мора да си има тато. Фала ще ми кажа, не знаеш. Вие не сте нормални. Готово сега ми на полицията. Полиция! Бегайте, полиция! Полиция, ова не е нормално. Вие не сте полиция! Шовните луѓе. Господине барони, Овај ами, ова е моето семейство, него ще му се. Вашето семейство. Да, бебе, моля бе, да се роди. Овде. Овде, Вашето моя баба. да, бе. Бабанка. Обаква, бе. Боже господе, каква срика, каква Нека бе, Како ми? Се туди. Ама вие знаете дека таа треба да ја прифат понудава за брак и јас да видам среќна и така ќе ги срекне со мене. Джулијана, ке Томила. Ще ти ме. Значи аз ти кажа, 50 години можете много изръм. Дедо, Абе јас имам 70, па уште може.